Знаеш ли, много хора казват работя върху себе си. И това е чудесно. Но истинската промяна не идва само от мисленето или говоренето. Тя идва, когато започнеш да преживяваш. Когато влезеш и в широчината, и в дълбочината. Ширината – това е животът ти всеки Божи ден. Малките избори, осъзнаванията, рутината, с която поддържаш баланса си днес. Тук са консултациите, арт-терапиите, рейки, пулс практиките, всичко, което те връща в центъра. А дълбочината, там е срещата с корена, с болката, с блокажа, с скритата истина. Там работим с хипноза, регресия, констелация. Там започва истинската промяна. И когато съчетаеш двете, широчината на живота и дълбочината на душата, започваш наистина да виждаш, да чуваш, да живееш, да се радваш. Аз съм Петя Пенева, психолог и холистичен терапевт. Помагам ти да се срещнеш с себе си. И в широчината на живота, и в дълбочината на душата.